състезатели, присъстваме на турнир по плажен волейбол от националната верига на България. За пръв път в град Казанлък се провежда този турнир с уникалното наименование Казанлък Beach Masters 2014 година. Давам думата на главният организатор Милен Бъчваров. Здравейте на всички! Още един път искам да ви поздравя с добре дошли в Казанлък. Времето не е с нас, но все пак добре сте дошли. Искам да благодаря на всички ви, най-вече на състезателите, че имат това стоически да играят в това време, на всички, които участваха в организацията, на община Казанлък, на господин Едуардо Меролио, на Колохида АД господин Георгиев и на всички други спонсори, които се включиха в мероприятието. Ще бъда кратък, защото пак почва да вали и като дама ще дам думата на госпожа Галина Стоянова. Уважаеми господин Бъчваров, уважаеми гости, господин Меролио, уважаеми участници, вие сте героите днес в Казанлък. Всички говорят за плажния волейбол от преди сигурно 3 седмици, като най-знаменателното събитие в Казанлък за празниците на розата. И днес сутринта, когато заваля, се чудих дали изобщо ще има плажен волейбол в Казанлък. Тази вечер съм убедена, че вие сте най-сериозните състезатели в България. Поздравявам ви и ви благодаря, че сте тук и играете въпреки всичко. Бъдете живи и здрави. Най-напред да благодаря на господин Бъчваров за смелостта, риска, отговорността да направи това състезание и смятам, че това е само началото и то ще бъде ежегодно в Казанлък и на това място. Да благодаря на спонсорите, разбира се на господин Меролио, който лично да помоля, донесъл е толкова хубаво вино за тези специални хора по една чаша, за да се загреят. Благодаря ви, добре дошли сте в Казанлък и наистина ви пожелавам събота и неделя прекрасно време, за да се наиграете на този прекрасен терен. Благодаря. И малко думи от господин Меролио на италиански, на английски, както дойде. In English, it's a really big pleasure for me to sponsor this event today, but for sure Mr. Бъчваров has to organize it better and to organize some sunshine. Thank you very much. И кратко приветстват господин Григоров от Българска федерация волейбол с секция плажен волейбол. Искам да пожелая успех на всички ви и така да се каже, най-добрите да победят и да приключваме тук, защото се намокрихте всички, да се спасяваме. За сега този демонстративният турнир, този матч няма да го проведем, времето е лошо. Организирайте се по сенките, по чадърите и ще чакаме Дичо да дойде всеки момент, за да започне купална. Благодаря ви още един път.